вече ще повърна. На ногти съм и не издържам. И сервитьорът едва краката стърже, а птицечовката май разбира, има усет може би. Тук всеки губи, надежда няма. Не виждам път, въртележка голяма. Вечеря някаква, върви към драма. Обядът ми се провали. Какво се случва? Аз не знам, не знам, не знам. Аз не знам, не знам, не знам. Къстах остана. Дай светлина, да светне пак. Да светне сега. Да светне пак. Да светне сега. Хей, хора! Знаете ли кое ще направи шоуто по-добро? Пуканки!